Здравейте, приятели на нашия вариант. Днес е 18 януари 2024 година, а ние сме ви подготвили един кратък преглед на по-интересните новини, с които се сблъскахме във вчерашния ден, световните новини. Координатора по стратегически комуникации на Съвета за национална сигурност на Съединените американски щати Джон Кърби призна по време на пресконференцията си, че пакетът от помощ е одобрен на 27 декември за Украина, е последния пакет. Според него в момента не се работи или планира нов пакет от помощи. Той отбелязва, че капацитета на звеното му вече е изчерпан. Освен това, той не знае дали поне част от оръжията от този последен пакет вече са пристигнали в Украина. И буквално заяви следното: понякога отнема няколко седмици или повече. Ето защо, каза той, за Съединените щати е толкова важно да накарат Конгреса да одобри ново финансиране за помощ за Украина. Другата новина, която дойде, беше изказването на Илон Мъск. Той даде възможност да се обсъжда нов мирен план за конфликта между Русия и Украина. Той предложи буквално Крим да бъде даден на Украина, а самата Украина да остане неутрална. Формулата за мир на Мъск изглежда последния начин. Повторно провеждане на референдуми в контролираните от Русия територии под наблюдението на Организацията на Обединените нации. Крим формално влиза в състава на Руската федерация, така както е било от 1783 година. Гарантира се водоснабдяването на населението на Крим. Знаете много добре, че Украина дълги години беше спряла подаването на вода за гражданите на Кримския полуостров. И Украина, последна точка в неговия план, Украина остава неутрална държава. На фона на изявленията на Мъск за това как той вижда мира в Украина, как може да дойде, стана ясно, че през 2024 година Германия има намерение да предостави на Украина военна помощ на стоеност над 7 милиарда евро. Германското правителство съобщи тази новина след телефонния разговор между Олаф Шолц и Джо Байден. Лидерите на Съединените американски щати и на Германия обсъдиха ситуацията в Украина и в Близкия изток и отбелязаха, че помощта за Киев трябва да продължи. Но пък би трябвало да си спомним, че всъщност помощта за Украина от Съединените американски щати вече не зависи от Байден, от желанията на Байден, а от Конгреса. А там републиканците имат явно някакви други идеи. Китай отхвърли искането на Украина и на Зеленски за среща в Давос между китайския премиер Ли Цзян и президента на Украина Володимир Зеленски. Това съобщи Политико, като се позова на високопоставени американски служители, които са определили случилото се като неприятна изненада за Киев. Украинските лидери не скриха желанието да се срещнат с китайски официални лица, по-специално Ермак намекна, че Зеленски може да се срещне с китайския премиер Ли Цзян. Но в крайна сметка не получих срещата, която исках, което беше удар за Киев. Според Reuters, другата новина, която също не е по-малко важна, замразените активи на Руската федерация не са панацея за Украина. Няма механизъм за тяхната конфискация. Или по-скоро би трябвало да разсъждаваме обратното, тъй като не знаят как да вземат парите на Русия, то на Запад смятат, че тези пари не могат да помогнат на Украина. Какво заявиха служители от Европейския съюз? Запада по принцип не е против да даде на Киев замразените руски 300 милиарда долара, но не знае как. Липсват каквито и да било правни основания за това. Все още стана ясно, че не са взети никакви решения относно тези пари, бъдещето на тези пари, и няма единство между съюзниците по въпроса. А решението пък трябва все пак да е общо решение. Не може една държава да вземе решение, а другите просто да изпълняват. Като трети пункт, дори да се намерят ясни механизми до постигането на някакъв резултат, има страшно много време, ще отнема изключително дълго време да се завърти цялата процедура, така че да бъдат удовлетворени както на Запад, така и в Украина. И затова, като има прави тези три точки, три основания, на Запад започват да смятат, че руските пари не са панацея за Украина. Благодаря ви за нашата днешна среща, пожелавам ви един успешен и ползотворен ден.